Че, нищо, че се състезава за Италия. Добър Този е вечер, добър ден нашия за гимнастка Жулиета из Канталупи. Италия, Джулиета Канталупи. Next from Italy, Зад нея Джулиета и нейната Канталупи. треньорка и майка, Кристина Гирова, дъщерята на известната голяма българска треньорка Жулиета Шишманова. Винаги е така интересно да се наблюдават композициите на Жулиета, защото има много динамика в тях и много работа с уредите. Винаги изключително техничен състезател с усет към уредите. Която търпеливо също така се наложи като титуляр в италианския национален отбор. След много години търпение и труд, разбира се. Българските зрители имат удоволствието да наблюдават и на живо. Тя участва в редовно, нашия да. Национален шампионат от името на спортен клуб Левски Витоша. Знам, гледам я и си мисля, че това е един от малкото състезатели, може би, в елита в момента, който наистина обича и изпитва удоволствие от това, което прави. Осъзнато удоволствие от работата си в художествената гимнастика. Жули знае, че няма да постигне някакви чудеса, най-вероятно, и едва ли ще стане световна шампионка, но тя обича този спорт, той е в сърцето й. Да, това е видно винаги от настроението, хъса, с който играе, желанието. А и все пак толкова имена в художествената гимнастика и двете трикратни световни шампионки. 26-823, браво на Жулиета.